гости! Благодаря предварително на всички от вас, които си изключиха телефоните, и бих помолил другите, ако не очаквате обаждане за среща за $1 милион, изключете на безшумен звук телефоните, защото в следващите 50 минути ще чуете бизнес възможност, която е променила живота на много хора по света. Казвам се Васил Парушев, на 25 години, и в рамките на 2 години с маркетинговия план на Forever Living Products осъществих една моя мечта. Да нямам шеф, да нямам работно време и да не завися от една заплата в България, която никога не стига. Какво означава това? След 4 години образование икономическо ме очакваше 30 дена работа в месеца и един момент, в който шефа ми, това тук момче, ми даваше една малка заплата, която имаше един делик в мен, в която почувствах, че е моя, но след като свърши деня, след като си платях телефоните, найема, разходите, оставах без нищо. И открих, че има два типа хора в този живот. Едните са тези, които работят цял живот за една заплата, която никога не им стига, а другите са тези, които са открили тайната на допълнителните доходи. Видяхте на клипчето, доста хора са открили по света, също тук в България има такива. Аз се открих, сигурен съм, че тук в залата има хора, които те също искат да имат такива доходи, да имат финансова свобода и свободно време. Да ви попитам, познавате ли хора, които не са толкова умни? Имат 3, 4, 5, нямат 12 завършен клас, а печелят много повече пари от вас, живеят много по-добър живот. Познавате ли такива хора? Естествено. А защо други, които вървят цял живот по добрия стар сценарий, ходи на училище, изкарвай добри оценки, намери си добър университет, след това скъпо платена работа, цял живот остават финансово зависими? Имах щастието преди 2 години да се запозная с един автор, Робърт Кийосаки. За тези от вас, които не са го чували, това е най-продаваният автор за финансова литература в целия свят. Партньор на Доналд Тръмп. Това са две от най-известните му книги, Богат беден татко и 4 потока на парите. За 4 години образование по финанси, тези 2 книги ми даваха много повече, отколкото всичките книги през тези 4 години. По много достъпен начин Робърт Кийосаки обяснява на хората защо хора цял живот са в финансово затруднение, а други на пръв поглед не правят нищо, а печелят много. В света на парите има 4 потока. Наемните работници, собствениците на малък бизнес и всички свободни професии, бизнес притежателите и инвеститорите. По какво се различават? Наемните работници, те работят за системата. Те са просто една единица в системата, лесно заменяема, и те винаги зависят от нея. Ограничени са от време, ограничени са от шеф, са ограничени от заплата. Собствениците на малък бизнес и всички специалисти, те са си и шефове, и дневници в собствената работа. Бизнес притежателите са хората, които са намерили така възможност системата да работи за тях. И инвеститорите, те вече са черешката на тортата, те правят системата. По какво се различават? Бедните обикновено учат децата си, на училище, изкарва добри оценки, намери си сигурна и спокойна работа. Надежна, с евентуална пенсия, и факт 90% от тях остават финансово зависими до края на живота. Някои по-оптимистични майки учат децата си да станат зъболекари, лекари. Тяхната ценностна система крещи: нещо трябва да бъде направено както трябва, направи си го сам. Това са те и никога не разчитат на никой друг. 85% от хората в този квадрант първите 5 години фалират, останалите 15%, които остават, може да се обадите на някой зъболекар или на някой лекар и да се запазите час. Поне една седмица напред всичко му е взето. Неговия бизнес не притежава, той не притежава съвсем свободно време. Оставайки цял живот в ляво, оставаме в капана време за пари. Разменяме нашето време за пари без значение колко са. Робърт Кийосаки препоръчва колко се може по-рано хората да отидат в десния полуквадрант като бизнес притежатели. Бизнес притежателите са били толкова умни, че са разбрали, че има по-умни хора от тях.
и са предпочели да се заобиколят с такива. Съответно, те не разполагат само със своите 24 часа, разполагат с колкото си искат по 24 часа. Те винаги търсят най-добре развеждат се мрежи, най-стабилните системи, към които да се прикрепят. И инвеститорите вече имат толкова много пари, ще се направи така парите да работят за тях. Оставайки цял живот вляво, генерираме само активни доходи. Когато ходим на работа, вземаме. Когато не ходим, сме отново в Jobs, отново в вестника за обяви, търсим нова работа. Разполагаме само 24 часа. Да, тук също може да изкарваме добри пари. Ако, примерно, собственика на General Motors, на Първа инвестиционна, на Procter & Gamble ви звъни и ви вика да станете президент, директор или на някой от големите постове там, да, вие ще изкарвате пари в този квадрант. На мен тези хора още не са ми се обадили. Има голяма вероятност да не се обадят на вас. И дори да се намерите втора работа, да вземете допълнителни часове, всички пари, които изкарвате повече в този квадрант, са за сметка на вашето свободно време. Първият милиардер Джон Пол Гейджи, това е една негова стара приказка, предпочитам да печеля 1% от усилията на 100 човека, вместо 100% от моите усилия. Това лежи в основата на всяко едно богатство. Защо? Пасивните доходи разполагате с време колкото искате. Можете да правите каквото си пожелаете, като си изградите веднъж една такава система. Докато в ляво, оставайки цял живот, работите за нещо, което не притежавате и може да го завещаете след това на вашето поколение. Тук за еднократна свършена работа ще получавате многократно пъти заплащане. Съответно, колкото повече време имате, толкова повече печелите. И тук един ден може да не ви се налага повече да работите за пари, да имате една финансова свобода. Всеки иска да има финансова свобода, аз също. Какви мечти имате вие? Сигурно има хора, които не искат да живеят повече под наем. Има ли хора, които искат да имат нова къща? Супер, може би съм много скромен, къщата е с басейн, с двор, двоетажна, с тенис игрище. Всеки иска да има, естествено. Случва ли се някой път да не можете да отидете на рождения ден на ваш приятел, да ви се обаждат хубаво време, разходка, да отидете на кино, на представление, на театър и вие да отказвате, защото сте или нощна смяна, или сте на работа, или не сте си починали, или трябва да си правите вкъщи нещо за другия ден. Случва ли се? Искате ли да имате свободно време? Кой обича да има свободно време? Чудесно. Естествено, едно добро образование, и то по възможност извън България, всеки иска да има такова образование. Всяка една майка иска за детето си едно невероятно образование, и колко майки могат да си го позволят. Кой обича да пътува? Това ми е любимото. Надявам се вашите пътувания да не са само до Рилския манастир до Созопол. Затова има на картинката самолет, има много екзотични места, които се заслужават да бъдат посетени в този живот. Естествено, мечта на всеки е никога да не зависи повече от пари, да няма заеми, да не зависи от роднини, приятели, кредити, банки и така нататък, а да може да разполага с толкова, за да му стигат. Да ви питам, ако парите не бяха от значение за вас, колко от вас щяха да са с различна кола гонка на паркинга? Почти всички, нали? А колко струва една мечта на кола в България? 20, 30, 50 хиляди? Колко струва една мечта на кола? 50 хиляди лева. Кога я искате тази кола? Сега е веднага. Не е след 1 месец, не след това, не след 2 години. Сега е веднага. Ако се раздели на средностатистическия доход в България, кога ще имаме тази кола? Или ще имаме ли въобще някой? Освен парите и свободното време, съм сигурен, че в залата има хора, които искат да оставят друга среда след себе си, да помогнат на хора, които няма кой друг да им помогне. Това е също една чудесна мечта. Да го питам, има ли деца в залата? Има. Ако питате децата, те сигурно ще кажат: искаме кола, искаме къща, искаме свободно време, искаме образование, искам всичко. Така ли? Така е.
Какво се получава в действителност? Когато сме на 20, започваме образование, на 24 започваме някаква работа, в повечето случаи, която ни харесва. На 26 започваме друга работа, която ни харесва, но ни плащат малко повече там и естествено отиваме на нея. След това срещаме някоя, създаваме си семейство. След това идват памперсите, наемите и така нататък. Малко по малко проблемите ни изместват мечтите. Ако още нямате мечта, може да си изберете. Още Виктор Hugo е казал, че нищо не определя по-добре живота на човека така, както са неговите мечти. И няма значение на каква възраст е, човек остарява тогава, когато спре да мечтае. Добре, имаме мечта, а какъв е нашия план да я сбъднем? Баща ми пуска тото от 40 години и наскоро го успокоих и казах, че това е един доста сигурен начин, че сте спечели. В рамките на 250 000 години, ако пускате по един път тиража, със сигурност сте спечели. Ако искате да стане по-скоро, пускате 2 на 125 000 години, да, това е гаранция. Но за хората, които искат да се сбъднат мечтите в този живот, определено това не е плана. Собствен бизнес. Всеки си мисля за собствен бизнес, естествено. Ако имате достатъчно пари за капитал, идея и сте готови да се жертвате цялото свободно време в нещо, което не е сигурно, друго, което най-вероятно в рамките на 5 години ще фалира. Успех. Инвестиции. Това е също добър вариант. Или имате 25 000, не във ваш бизнес да ги инвестирате в на някой друг. Добре звучи, но в 21 век, в света на информацията за една минута, компании стават милиони, други фалират. Ако имате такива пари да рискувате, това определено може би е добър вариант. Наследство. Много са нашумели латиноамериканските сериали, турските сериали. Да, там някой път се случва това. И колко пъти в действителност на някой му го чупват и го зарадва с една щастлива работа. От работа как беше, може да станеш гарбат, богат, аз още не съм видял да стане, работейки 60, 70, 80 часа, оставяйки си живота да ви го контролира някой друг. Да, с този план сбъдвате мечтата на вашия шеф, това е гарантирано. Но вашата мечта никой няма да ви гарантира. Ще станете звезда, всеки също се искал да стане рок-звезда като малък. Факт, 0,01% от хората стават. Но това по-скоро вече е въпрос на добър маркетинг и ако нямате някой известен добър пиар в себе си, може би това не е вашия модел. Така, дойде да ви запознаем с нашия план. Имаме бизнес, който ви дава възможност за неограничени доходи. Как? Като начало се станете вие от ваш шеф. Без шеф какво означава? Край на работното време. Вие си избирате кога да работите, с кой да работите, колко да работите и на колко пари да се оценявате. Не да оставите някой друг да ви оценява колко струва вашето време и вашия месец. Няма нужда да теглите никакви кредити, ипотеки, заеми от приятели или така нататък. Няма нужда от никаква инвестиция, за да започнете бизнес с Forever Living Products. Съответно няма никакъв риск. Не е нужно да напускате работата в момента, да напускате образование. Маркетинговия план на Forever ви предлага 10 източника на доходи, един от най-доходоносните маркетингови планове в целия свят. Свобода и стил на живот. Няма нужда вече сутрин да се луждате с будилник, отивате на работа когато искате. Няма да пропускате футболния мач на вашето дете или концерта на пиано на вашата дъщеря. Имате възможност да правите бизнес в над 150 страни. Няма друга фирма, която да ви дава такава възможност. В една индустрия за здравето и красотата, която все повече и повече шуми в целия свят и нараства. И така, има три фундаментални принципа, защо да изберете Forever. Съм сигурен, че след като ви ги споделя,
ще можете да изберете Forever Living Products за ваш партньор. И така, коя е тя? Forever Living Products е най-големият производител в света на Aloe Vera. Има над 300 компании, които произвеждат алоe. Forever Living Products произвежда повече от всички заедно. Най-големият производител. Основана е 1978 година от Рекс Муан. Той е основател и все още управляващ директор на компанията. Той е бил мултимилионер още преди да я създаде. Имал една негова мечта да даде възможност на хората за по-добър живот, помагайки на други хора. Осъществила е за 35 години, виждате какви награди е получила компанията. Шеста най-бързо растяща компания в Америка и най-голяма частна компания в Америка. Той е бил много умен, се е заобиколил от много умни хора. Някои от неговите партньори са от 15, 20, други са от 35 години заедно с него в компанията и имат над 300 години опит в тази индустрия. Факт, над 2 милиарда и 800 годишен оборот. 2008 година, в годините на кризи, когато повечето компании търсеха кредити, за да останат още година на пазара. Forever Living Products бележи 20% ръст в целия свят. Като казвам целия свят, имам предвид днес на целия свят. Това е главният офис в Аризона и виждате на слайда някои от другите офиси. По-голямата част от офисите са собственост на компанията, 66 офисите са замъци. Казвам ви този слайд, за да видите, ако решите да правите бизнес с тази компания, да видите какво стои зад гърба. 154 офиса. Forever Living Products ви дава възможност да правите бизнес в 154 държави. Няма друга компания, която е регистрирана официално в толкова държави. Само един простичен пример, Макдоналдс е в 121. Освен офисите на Forever Living Products, тя е независима от абсолютно никой. Притежава 50% от всички плантации в целия свят, както и фабриките, начинът на транспорт, като отглежда растенията абсолютно без никакви пестициди и хербициди. Продуктите са плод на многогодишни изследвания, като виждате много лауреати стоят за тези продукти. Така, какви са тези продукти, защо да изберем тях? Виждате, това е графиката на свойствата на току-що отрязано растение алоe, сравнено с нашия гел за пиене. Единственият в света, който е патентован само с консерванти за естествена стабилизация. Виждате, продуктите са наградени с няколко сертификата по-долу. Само искам да отбележа за сертификата за алоe. Всички са чували за това растение. Производителите също са го чували, съответно злоупотребяват много с него, слагат го в матраци, в самобръсначки. Наскоро го видях в метро, в чорапи. Предполагат, скоро ще го виждате и по бензиностанциите в бензина. Това няма как да стане. За 2 години чудесно познават това растение. Този сертификат, който виждате с листото, това е Международния научен съвет по Aloe Vera, който строго следи всички продукти, които излизат на пазара с това растение. Друг сертификат е кашер, израелски печат. Знаете какви религиозни стандарти имат там. Гарантира за качество, не се тестват върху животни. И така, какви са продуктите? Всички са консумативи. Какво означава това? Правейки бизнес с такива продукти, ви гарантира един равномерен поток от пари. Широко приложение, всеки има нужда от такива продукти. Над 220 продукта за здраве и за красота. Всички продукти са патентовани, уникални, няма къде другите да ги намерите, освен в Forever Living Products. 100% гаранция за качество. Всеки един продукт, който ползвате от Forever в рамките на 30 дена, компанията ви гарантира, че ако не ви хареса, може да го върнете и връща на 100% парите. Те има друга такава компания. Коя друга компания дава толкова много качество на продуктите си, да си дава такава гаранция. И са регистрирани в 150 страни по целия свят, което гарантира оригинално във всяка една държава, не за западна, не за източна. Всеки един продукт във всяка една държава е един и същ. Сега ще пусна едно клипче, което ще ви запознае малко повече със свойствата на алоето и с част от гамата от продуктите.
Ами, след думи алоевера, голяма далавера. От хиляди години се знае за това растение. Преди 5000 години са намерени папируси, в които е описано колко е полезен то. В пирамидите също. Александър Македонски е водил война, за да спечели острови с алоевера, за да си лекува войните. Аз лично пия по няколко милилитра сутрин, за да се чувствам енергичен цял ден и да не се безпокоя от всичката храна, от всички консерванти и облаги, които ям. Най-лесният начин с няколко милилитра от тези бутилки да си правите профилактика на организма. Освен напитките, Forever Living Products има две перфектни програми за контрол на теглото. Защо казвам перфектни? По принцип, какви диети знаем? Неделя ядеш това. Известно време ги спазваме, след това се връщаме към всичко, което не сме хапали и става същата история, както с парите на заем, връщаме винаги лихвата. 9-дневната програма на Forever Living Products изчиства по много здравословен начин токсините и така позволява на нашия организъм едно здравословно отслабване. 30-дневната можете да я повтаряте колкото пъти искате, докато получите желания резултат. Като през цялото време на програмите клетките са нахранени и не изпитват толкова голям глад. Хранителни добавки. Много хора се връщат вече към хранителни добавки. Замислили сте колко време стои храната в магазина, колко време е препътувала, как е отглеждана и така нататък. И накрая всъщност колко ни дава на нас, на нашите организми, колко активни вещества ни дава. Най-добрият случай е пропътувала 2-3 км, поне на една-две седмици е стара и ни дава максимум 40% от това, което се нуждае тялото. Един простичък пример ще ви дам. България е на последно място по много класации в Европа, но едно сме първо. По смъртност, сърдечни съдови заболявания, логично е многото тютюнопушене в България. Но нашата съседка Гърция, която е на първо място в Европа по тютюнопушене, би трябвало да е на едно от първите места в тази тъжна статистика, тя е на последно. Странно. Защо според вас? Какво се хапва там? Сектин, дрипка, сетизинорска диета, които има перфектна хранителна добавка, кое би било полезно за вас? Да ходите от Гърция на обяд или да справите профилактика с артикси? Естествено, моето е чудесен хидратант за кожата, Клеопатра е ползвала. Всички имаме огледалци вкъщи. Предполагам, го ползваме сутрин преди да излезем, оглеждаме се, си даваме оценка, добре, може и по-добре, перфектен, така нататък. Излизайки навън, всеки един друг започва да ни дава тази оценка също, която този път не е субективна. Алоето е перфектно за кожата. Има и декоративна козметика, няма да се спирам на нея. И така, защо да изберем да правим бизнес с Forever? И защо сега е най-подходящия момент за директни продажби? Виждате за 2010, а за 2012 вече над 150 милиарда в целия свят от този бизнес в една индустрия за здраве и за красота. За последните 5 години са построени повече спа центрове, отколкото за последните 50. Информацията е навсякъде, все повече хора разбират колко вредни вещества вкарваме в телата с храната и че всеки има нужда сам да намери някакъв начин да ги изчисти. Ето един цитат на Бил Гейтс. Той, ако има възможност да започне от начало, би избрал този бизнес. А той, всички знаете, е определено човек, който знае как да прави пари. И да ви питам, ако Бил Гейтс ви каже направете това и това, за да сте финансово независими, ще се чудите дали е прав или не, ще се почествате или просто ще го направите. Какъв е този бизнес всъщност? Мрежовия маркетинг е един нов начин за дистрибуция на продукти до клиента. Защо казвам нов? Защото е по-различен от традиционния. Той е вече на 50 години, официален метод. А какъв беше традиционния? Отивайки в магазина да си вземе един продукт, трябваше да отиде в магазина. Нямаш как да го вземе от съседката или от съседа. Той, за да стигне до магазина, виждате през колко места е минал, през реклама, през търговци на дребно, през
национални дистрибутори, регионални, това е един много къс път. Съответно, ние плащаме на всички тези посредници заплатите, техния лайфстайл, техните коли, техните почивки, за сметка, като отидем в магазина да си вземем, примерно, един шампуан, който струва 10 лева, накрая колко стотинки си слагаме реално върху себе си. За щастие 21 век с напредването на интернета, на телекомуникациите, имаме възможност вече да се вземем продукта директно от производителя. В рамките на едно денонощие той може да бъде на вратата ни директно от завода. Няма нужда да минаваме тези посредници. И как също да печелим? Примерно, някоя ваша приятелка ви пита, имате много готина луска, откъде си я взе? Съответно на вас ви е кеф и веднага в магазина, там, вляво, еди къде може да учиш да се вземеш. Вашата приятелка отива да се я взема. По този начин повишаваме ли оборота на този магазин? Естествено. А собственик на магазина идва ли да ни стисне ръката и да ни върне някакъв процент от продажата? Или за това, че сме лоялни клиенти, всяка година ходим там и си вземаме дрехи, то идва ли да ни даде 5, 10, 20% за това, че сме лоялни клиенти? Не, естествено. Същото не го правят и Nivea и всички други компании, които всеки ден пазаруваме. Виждате от нещо, което правим всеки ден, дали ще е за филми, дали ще е за книги, дали ще е за ресторанти, дали ще е за добавки, козметика, без значение, ние прави този бизнес. Ето един цитат на Робърт Кисаки: най-богатите хора в света строят и търсят мрежи, и останали търсят работа. Това означава да строим мрежи и как работи този бизнес. Ние, които имаме мечта и сме готови да отидем от 2 до 4 години, от 7 до 10 часа седмично, за да се осъществим. Нямаме мечта, никога няма да намерим това време. Но имаме ли, ще го намерим. И започвайки този бизнес, ние ви помагаме да намерите 6 ваши близки познати, които и те имат мечта, те искат по-добър живот и те искат да се ползват качествени продукти. Къде другът има бизнес, който ще го започнете без никаква инвестиция и някой ще ви помогне безплатно да тръгнете нагоре. Средностатистическото семейство в България изразходва около 100 лева на месец за такива консумативи. Съответно, какво става първия месец? В вашата мрежа имате 700 лева оборот. Средно 10% имате 70 лева печалба. Някой тук ще каже, 70 лева, това е смешно. Да попитам всички заболекари, икономисти или какъвто и бизнес да се започнали, кога първия месец някой ви плати за това, че учите или за това, че сте инвестирали някакви пари и трябва да ги изберете. 70 лева първи месец. Втория месец. Помагаме на вашите приятели те да си намерят техни. Да кажем, те не са умни колкото вас, не са станали идеята на бизнеса, намират само 5 човека. 7 плюс новите 30 стават 37 човека. Това са 3700 лева оборот в вашата мрежа и 370 лева заплата. Една нормална заплата, примерно в Шумен, на втория месец. Като ни караме никой да прави нещо велико, да прави големи продажи, да прави големи обороти, да трябва да върти по 1000, по 10 000, по 100 000, 100 лева на месец. Нещо, което всяко едно семейство така и мечтава. Така, третия месец. Вече вие, вашите приятели и вашите най-нови сътрудници помагат на тези нови 30 човека да намерят те нови хора. Да кажем, те не са толкова мотивирани, са по-мързели от вас, обичат да гледат повече телевизия. И намерят само по още 4. 30 по 4, 120 нови плюс 37. От преди това имате 157 човека, това са 15 700 лева оборот във вашата мрежа и вече една чудесна заплата в България, 1570 лева на третия месец. Да видите какво стана на четвъртия, силата на мултипликацията. Точно това е имал преди Джон Пол Гейти, принципа на лоста. Тези нови 120 човека са още по-немотивирани от вас. Намират само по 3. 120 по 3, 360 плюс старите 157, 517 човека. Това са вече
5170 лева пасивен месечен доход четвъртия месец. Тук сега със сигурно ще има някой, който ще каже, ама един ще се откаже, друг ще няма да се съгласи и така нататък. Така естествено, живеем в перфектен свят, ще има хора, които се откажат, просто се кашва един ред нагоре. Без значение, струва ли се след 3-4 месеца да имате 1500 лева, 3000, 4000 пасивен доход? Струва ли се? Да. Не ви чувам? Да. Мислите ли, че е възможно в България? Да, абсолютно възможно е. Виждате от еднократно действие колко много ползи може да имаме. Това е маркетинговия план на компанията. Уникалното за него е, че той никога не ви взема нивото. Имам предвид, никога не си, което ниво да постигне, виждате, никога не го губите. Аз за 2 години някъде постигнах супервайзър. Какво означава не го губим? Пасивен доход всеки месец. За една свършена работа всеки месец се превеждат пари. Съответно, той не може да падне, може да расте само нагоре. Виждате менеджерите, има хора, които не се задоволяват с менеджери и искат още. Виждате какви чудесни доходи. За скептиците има над 60 менеджера в България, 10 сеньора и един сорик менеджер. Ето някои от тях. Виждате напълно възможно в България. Освен тези месечни бонуси, успешните дистрибутори печелят 36 вноски от 400 до 800 евро, които не са задължително за кола. На картинката е кола, просто защото повечето хора я използват за това, но може да се вземете апартамент, яхта, образование, вие инвестирате където искате, без значение какво. Освен това, има и 13 бонус за успешните дистрибутори, еднократно в годината. Виждате, това са някои от дистрибуторите в Европа. Ние чудесни бонуси, като за нова година. Има и по-големи, има и по-малки, според зависи. Пътувания. Хората, които обичат да пътуват, миналата година бяха в Будапеща. Тази година някои от дистрибутори ще ходят в Хавай за 7 дена, 5-звезден хотел, $1000 джобни, не са предвидени сладолечета в Африката, гестори и цялото събитие за сметка на компанията. Някой ще ходите в остров Сардиния, всяка година на различно екзотично място. Започвайки да работите за вашата мечта днес, спирате да работите за мечтата на шефа ви. Доходът се наследява и изграждайки днес финансова сигурност, градите бъдещето на вашето семейство. Така, 5 прости стъпки има. Безплатна регистрация. Всеки може да го прави, без значение образование, стаж, възраст и така нататък. Всеки има възможност да започне да прави бизнеса с Forever. Като още от началото имате възможност да ползвате продукти с 15% отстъпка. Този пакет, който виждате отдясно, аз започнах с него, не е задължителен. Виждате, на цената няма да е най-евтиното нещо, което сте си закупували, но сигурно ще е най-изгодното, защото получавате много продукти като подарък и вземате всички продукти вътре на 30%. Третата стъпка е обучението, много важна стъпка. Forever Living Products ви предлага всекидневно обучение тук в офиса в София и онлайн за цяла България. Безплатно обучение, което е много важно за всеки един нов дистрибутор, който започне да работи с тази компания. Направите го, не е задължително да стане първия, втория, третия месец. Ще ви издам една тайна, не успяват само тези, които се откажат. И повтаряйте го толкова пъти, отколкото пасивни доходи имате нужда. Ще завърша с една мисъл на Робърт. Всяки повечето хора никога не забогатяват, просто защото не са научени да разпознават възможностите пред тях. Сигурен съм, че в залата има хора, които виждат възможностите на Forever в перспектива. И както ви казах, в 154 държави има отдъпкана система, по която просто може да вървите, за да видите как да станете успешни. Сега ще пуснем едно клипче, което ще ви покаже как много бързо
може да станете успешни в полива. Благодаря ви.